След пет годишно прекъсване с нощи за 15-ти път бе връчено престижното отличие за най-високи постижения в областта на модата годишните награди на Академията за мода Златна игла 2013. Имаме си този гост, който може най-добре да ни разказва за мода, за наградите, за церемонията. А естествено, че това е професор, доктор, нали не бъркам, Любомир Стойков. Е, Добре дошъл в нашата направи, студио, Добре заварил, драго ми. Ма така си е. Като искаш да говориш за мода, с кой друг Дали да, да говориш? Да стана аз един доктор на науките, крайно време е, нещо да, да си. намериме някаква причина за това. Кажи с нощи, какво, какво се случи с нощи? Имаше ли много гости? Случиха ли се много такива цветни, пъстри, характерни за вашите церемонии а, прояви? И... айде сега първото, път после ще питам за Прекъсването. Благодаря за поканата. Това, което е най-важното е, че златната игла възкръсна като птицата <laughs> Феникс. Все пак наистина няколко години Академията за мода не връчваше това свое най-престижно отличие за постижение в българската мода и българския моден дизайн. За да не ме питате за причините, веднага ще кажа една от причините е силният спад в модната индустрия, в модната сфера. Много атилета бяха закрити фирмички, които също отпаднаха. Знаете, както е в страната с а, средния, особено малкия бизнес, Абсолютно. това се отразява да. и Кризата на се отрази много... модата. Но с още беше един шармантен спектакъл. А, имаше така, дори да звучи леко изтъркано, водопад от красота, от стил. Голямото завръщане. Много от а, нашите модни къщи показаха а, своите колекции преди церемонията, например, силно впечатление направи колекцията на Жана Жекова, тя има вече три златни игли в а, а, своята колекция, аристократ, агресор, ам, Палома Фешен, Стоян Радичев, много Сред добър. Ли, да ви виждат... Много а, добър наш дизайнер. Uh -huh. И това, което е вече кулминацията на вечерта, връчването на златните игли, да ги каже ли пак категорите или вие ще съобщите, да, защото те се знаят? Даже, излезнаха в агенците вече и носителите на, на наградите, но ако искаш, мисля, че. Добре. най престижно ти да си ги обявиш. Так хора, това ли? в момента показаха да? иглите за дизайнер на годината и модна къща на годината София Борисова, mm -hmm. романтика фешен, за принос към българската мода, емблематичният стилист Капанов за най-добър млад дизайнер Николай Божилов и за моден фотограф на годината Косадин Кръстев. Кръстев, известен още като а, Коко. Сега искам да направя само едно оточнение. Тези награди са чисто журналистически награди. Те се връчват от а, българските лайфстайл журналисти mm. в а, това жури, на което имам честа да съм председател, членуват всъщност а, всички по-важни, всички по-значими журналисти, представите и на печатни електронни лайфстайл издания. В това число TV7 също имаше свои представител. Така че, ако някой пита, ма какви са тези награди, какви... Това са журналистически награди, награди на журналистическата, на модната критика. Какво, Какво харесват, Какво харесват За... журналистите? Вече почти 20 години никой не си задава въпроса какви награди са Златната игла. А това са 20 години, в които съществувате. 5 години беше прекъснато. Точно но... така, но само да отговоря на въпроса на Влади. Какво харесват какво модните харесват журналисти? Какво харесват? 2013 година, мода... Това, което се харесва е новото, различното, концептуалното. Не случайно използвам тези думи. Например, София Борисова от скоро време сама изработва дизайна на своите платове. Нещо, което преди десетилетия е правила Коко Шанел. Mm -hmm. А това е много важна връзка между текстила от една страна, плата и концепцията за силуета. Ники Божилов, който е за най-добър млад дизайнер, той пък работи отдавна в духа на концептуалната мода. Той намери връзка между паметника в Шумен, 1300 години да, да. България, и кубизма. Много интересна връзка. Наистина интересна. И а, това е в неговата най-нова колекция. Не е най колекция. паметници този в Шумен, Мога... но все пак нашите студенти и настоящи бивши винаги намират необичайни източници на вдъхновение. Не се очудвайте, Буклука също ги вдъхновява, тъй като от всякъде въпроса да е различен източник. Аз такива колекции е, точно на студенти, които са направени от най-лонови турбички или рециклирани някакви такива Улучваш материали. десятката, тъкмо това ще ях да кажа. Ники Божилов, той стана известен още преди години със своята рециклирана колекция. В смисъл, колекция рециклирана мода от отпадъчни материали, атилета, фабрики, различни хастари, куприни, сатени, парчета плат. Той направи фантастична колекция и трябва да ви кажа, че той, въпреки че е толкова млад творец, има много почитатели, много клиенти. Често пъти по време на ревюто се харесват неговите неща и се откупуват. Само ако ми позволите преди следващия ви въпрос да им пропусна един много важен факт, кое е новото и различното в тази годишните награди. Силното подмладяване на носителите. Като изключим Стилиса Капанов, който е на една почтена, достолетна възрастно пълен с енергия, все пак да им забравяме той е президент на Интеркоафюр Източна Европа и Интеркоафюр България. Останалите София Борисова е една млада, много обаятелна жена. А другите двама носители са под 30 години. Костадин Кръстев е на около 27 години, Ники Божилов, Фотограф. мисля, че не е навършил още 25 Но София години. Но е, е добре че... познато име. Тя... Вече 20 години да. работи. Тя даже скоро чества своеобразен юбилей. А какво е, си, човек, който така ги наблюдаваш и ги гледаш години наред, работата на българските дизайнери, търсят ли наистина новото, като изключим тези примери, които давахме, или наподобяват а, познатото, защото много от нашите зрители ще си кажат, добре, какво повече можеш да измислиш? Сега не мога да измислиш топлата вода. Има ли а, опита да подражавам на големите да. имена в модата или търся ключа към нещо ново? И а, о, да. към това, улицата, как прихваща улицата тази виша мода? Това е голяма тема. Добре, само искам да ви помоля за нещо. Нали няма накрая да ме питате кои са най-новите тенденции? Кои са най-новите тенденции? Сега, защо се смея и го казвам това нещо? Тъй като това е отговор от части на въпроса на твой и на твой въпрос. Ам, как се прави мода? Трябва да има концепция. В момента избора е огромен. Значи има толкова много в това число и за хора с много скромни е, доходи. Има един термин fast fashion, бързата mm -hmm. мода. Това е за 20-30 лева, може да си купиш жакет, пола, цял костюм на марка, младежка марка, което да е ултрамодерно и актуално. Просто въпрос на технология, производство, ценова политика, за да бъдат достъпни. Това е едно. Второто нещо е един така феномен, бих казал, кураторски гардероб, който съществува... Изобщо не те разбрах. Сега ще обясня. Коратор знаем какво е. Човека, който селектира колекцията. Кораторски е. всеки един от нас би могъл да има такъв. Това са петте най-важни дрехи. Тоест, да Черната се Черната бялата риза. Примерно, маратонките, джинсите, <сък> якето, тишърта и готово. Така че това са две неща, които отличават днешната мода и успяват онези творци, нези дизайнери, които успяват, които се умяват да предложат най-важните компоненти за един такъв гардероб. Има голям отлив от висшата мода. Защо? ами, Самия, и сега идвам, Влади, към твоя въпрос, самият стил на живеене, лайфстайл, предполага една по-голяма прагматичност. Що се отнася до уличната мода, не случайно от доста време вървят понятията стрит стайл и стрит фешн. Тоест .е. няма дизайнер, вярвайте ме, в световен аспект. И най-големите класици, като Лагерфелд, при това и Сен Лоран, Бог да го прости, които да не са черпили вдъхновение от субкултурите, от уличния стил, от стила Комбат, например, на милитаризирания стил и така нататък. Тоест .е. това е един източник напълно обоснован, защото субкултурата е протеста, субкултурата е несъгласието, субкултурата е острото отхвърляне на познатото, баналното, трафаретното. Липсва ми София Лорен, липсва ми Мерелин Монро, Бриджит Бардо. Какво? Женствените форми? Да, има ги. Има ги. Много от дизайнерите се умяват, предлагат този тип облекло. Ето да се върнем пак на София Борисова. Аз не мога да кажа, че нейният стил е толкова властно повлиян от улицата, от реалния живот, колкото от едно мечтание, едно вдъхновение, една голяма женственост. Между прочим, мога да ви разкажа, ако имаме време, един любопитен епизод на тази тема. Това беше едно от интервютата ми с Пьер Карден. Правих филм за него на ривиерата в Кан. И аз му зададах въпрос, какво мисли за новите дизайнери, в случая за а, Готие, който е негов асистент. Очаквах той да каже добри думи, а той с под от критика, не само него, почна на Меси Галиано, Макуин и така нататък. И ми каза нещо, което никой няма да забравя. Разберете, казва Пиер Карден, докато тяхната задача е да се една жена, моята задача е да я облика и то красиво. Има го, има място и за тази женственост. Аз мисля, че е въпрос вече на подход, въпрос на избор. И това, което е голям плюс за демокрацията в това число и в нашата страна, за разлика от Соца, където въпреки, че имаше мода и то не е лоша, все пак тя беше еднообразна, тя беше канализирана, тя беше регламентирана. А сега има огромен избор и затова е най-голямо възпита... изпитанието към вкуса, културата добрия стил, много голямо, да се не се залитне било към много скучно, архаично, банално облекло от една страна или пък прекалено агресивно, вулгарно, цинично. Кича и модата. Кича да. и модата, да. Въпреки, че кича също е на мода и никога няма да излезе от <рес> мода. Кича в момента е в много, така, на много добри позиции с камъни перли и паети. Исках да те попитам... Сигурно е безсмислено, защото няма начин факта, че се загърби, нагърбил с всичко това, което правиш през тези последни години. С златната игла, която от организацията, подготовката, цялото събитие, което следиш от много-много-много близо, сигурно вярваш в това, но появиха ли се онези имена в българската мода, които достойно биха могли да, да прекрачат границата и от тата калотина също да се чуе име на български дизайнер, а не тук раздавайки си награди, хвалики се един тук друг, тук, ткак, елитарно, да си останат на българска елитарно. територия. Ларе, засягаш един любим мой въпрос. Аз го наричам българската следа в световната мода. Нали? За това да. иде реч, както се казва като започнем с обстоятелството, че при Лакроя Пако Рабан Лойд Клайн са работили и то с голям успех български дизайнери, трябва да отбележим, че един от най-големите дизайнери в света, Даниел Ещер, който е създател на Макси Стила, е българен по происход. Това е хора нещо, което малко хора българин ще ги увлече пак додолу. Преди време то се редува едното с другото. Що се отнася до днешното състояние, много, те са повече от 10, дори от 20 млади наши дизайнери на възраст между 25 и 30, 35 години, които работят перфектно, които работят много а, така успешно зад граница. Мога веднага да си послужа с имена. Мария Дойчинова, а, тя беше при години моя степендиантка, степендиантка на отигла mm -hmm. до конец. А, тя живее във Виена, но има вече шоурум няколко години в Франция, в Париж. Тя е работила при Хюсейн Чалайн в Лондон, модна къща Бипоне, които неодавна взеха голямата награда за мода на Австрия. Не помня точно в какъв конкурс, но това са млади наши творци. Светослав Колчаков, който пък вече години е наред е един от първите асистенти на Вивия Ноесто, от прочутата кралица на пънк модата. Това е. Мога тя... да. Вю. например, във Франция. Това също не го знаят много хора. Така се казва модната къща Onorato View в, на която Ясен Самуилов и Ливия Стоянова са дизайнери, двама българи, която вече години наред е достоен, пълноправен член на Камерата за висшата мода и участва на всички тези дефилета. Има много общо между това, заради което ще прекъснем нашия разговор, но ще се върнем отново на него. Отново става въпрос за награди, отново става въпрос за пожелания и амбиции български имена да се чуват на Запад. Българската следа, но този път в Българския театър.